Почитатели на Хамбала, очаквайте единствено в ефира на B1B Action TV най-интересната среща от 14-я кръг на републиканската ни хамбална група между отборите на Спартак Варна и Добруджа Добрич. На 16 февруари от 17 часа в залата на Първа езикова гимназия в Морската столица не пропускайте прекия сблъсък за топ 4 в шампионата на живо по B1B Action TV.